Страшен. Lambo Doors. Ох, уникален е! Това съм го виждала на снимки. Аз казах, че ще остане. Това е някакъв супер обикновен такъв. Това е пикапа. Вижда се много бавно, винаги много некъсно. Предполагам, че ще ходят да правят някакво шоу. Не мисля, че ще се разминат така. Ще да питам. Не се разберем. Това гледай колко е дълго. Да, това е огромно. Това вътре. Ето му са таванът. 20 кила вътре. Това нещо кое? Сещаш си това от кое? Не точно. Мистери Мишлен, това е от... Не, Камаро ли е това? Това е... Шевел. Това е нова. Това е нова. Шевелче. Това е нова. Изгледат ски очила, Много е добър. Ох, добър. Словото го няма. Ма гледай какви са скучни. Много са ми скучни. Само къде е микрофона, му липсва в ръката. Ужас. Не, моля ти, приятел. Това беше от България, нещо специфично. Охо! Гледай колко са много. Ще запазя за нещо по-интересно. Те са по-обикновени. Трябва да има нещо по-яко. Това се чува много добре. Да. Чуеш ли? Да, глубоко. Това звучи много мило. Това е много скъпа кола. Страшно скъпа кола е това. А виж това какво е смешно? Май тъмно и не се виждат като хората. Това какво е? Понтиак. Това е Тразан, да? Ох, аз снимам в небето. А виж чаленджера от това, да, той е... Как се каже? айде. Дюкс Хазард. Да. Същия. Охо. Ето го тоя. Не е ли тоя? Не, той е... Не, това е много. Това като пикап е направен изпит. Мене ме заболя ръката вече. Ето го Сикса. Зеленото само. Само зеленото. Да. Ето го. Ето всички са тук. Всичките! Супер! А лилавото къде е? Ето го червеното ми е съсед. Ох, ще им дадете газ най-сетне. Ето това последното е, моето вече. Добре. Лилавото. Вижи го какво е хубаво. Добре, тия какви са? Певци. Певци? Да. Ето го лилавото, лилавото. Видях ги, аз не животия. Айде, това оранжевото много добро. Да. Това е модерно, не знам. Такъв не бях виждала. Да, аз съм видял в музей. Ето го. Да. То беля. Леле, изчири ли има, бе? Супер. Яко.
Готино, но... Това му чука Ето го, ето го, това не е ли? Не. Те са всички тези. Ето го видях днеска. Тия са като Смоки и Бандита. Какъв е звер. Това от Смоки и Бандита. А това е също Транзам. Това е Транзам. Уникален е. Това е от Смоки и Бандита от филма Камиона с това. С полицая. Беше пауза. Аре, то остане известен. На видеото е известен. Какво това е? Не. Какви са те? Всички бръмбари. Вече какво хубаво. Това не е ли шефа ми? Един от шефовете ми кара. Това е като обсъден. Страшно е. Ох, как се подмести. Супер яко, да. И отзаде гледай. Същата полицейска зона. Гледай, виж го това. Бачи. Чао. Айде пак за брата. Поздрав. Много се съмнява, че да ходя да пратим всичко после. Много. Не мисля, че всичките са откачени, май. Някакви, да. Не се зарва да не направят нещо. Супер пенсионери. Какво речи? Добре. Абе, те нямат край. Много си, да. Студен си. Айде, Враца. Охо. Кой това? Това е корвет. Ма как работи? Това ми е нос. Кара ги страшно много, гледай. Ти супер, виж ги. Костници. Скелет. Какво е? Нещо голямо. Колите прате, никой не може да ги бие. Такива коли.
Охо. Challenger. То го видях в работата. Обикновен. Гледай, сега, ако имаш от другата страна тук лампи, ще се вижда по. Той има, ама гледай какво. О, не. О, как подрипа. Това е Силверадо. Виж го това, това е баракуда. Това е готино, това е много. Това е на Мопър една от най-хубавите. SS. Уникален. Това са страшно много коли. Да. Не мога така тези хора да не отидат никъде. Не отидат някъде. Само виж какви хора ги карат. Да. И виж как ги карат там. Да. То даже му скърца нещо. Това не знам дали има. Стани Фолкспари. S10. Виж го Z28. Много е красиво. Уникално е. Това е любимото ми. Супер е. Още едно. Това какво е? Камара? Това е Камара. 72. Боже. А това? Това е 68 къде. Страшно е. Такова искам. Заболяме ръката, бе. Искаш да снимам аз? Не. Добре, снимай. Тома, къде си, бе? Същия. Да. Върна. И някакви си сметове. Абе, пикапите са много добри. Линейката. И те са в шоуто тежко.